Здравейте, подписвайте на YouTube. Аз съм Мирко 15 и ние си отново играем The Forest. Втори епизод. И в този епизод мисля да довършваме това нещо. Но ми трябва да върват. Всъщност, сега ще го довърша. Първо отивам да намеря една брадва. Или всъщност си направя една брадва. И тази брадва имам само две такива ли? Две кольчици. Взе модерната брадва. Тя по принцип, нали знаете, че се взима, ако разбирате от Forest, по принцип се взима от и тук. Ето е това. Но аз знам още по-лесен начин как да я вземете. И сега ще ви покажа какъв е. Сходичка, самък. Значи тук често вече се респаунват, така да кажа. Пак може да ги отворя и да взема нещата отвътре, така че това е хубаво. И наистина ще направя няколко такива бомбички, ако ме нападнат такива канибали. Там таковато много трудно се взима, защото и тия мръсни кули те убиват, но сега ще видим. Костенурка. Yes. Сега видим дали има акули. Има ли? Има ли акули? Така, имам 18 ягнята. Някъде. Нема страха му. Ще ме убият, не знам какво ще стане. Значи ще вземем по-лесния вариант. Нещо пред се развивала. Взих пинчкове. Също така, не знам, но съм гледала клипове на The Forest и тия по-известните ютубъри снимат на The Forest са направили някакви неща, ги няма в тази игра. Ама аз се опитвам да направя такова, да имам повече място за пръшките и камъните. Ако стане да. И се върна, когато, например, намеря селото, което ми трябва за брадвата. Значи, се върна след малко. И така, хора, отново съм тук. Не намерих селото, но намерих. И там намерих предната част на самолета. И намерих още един канибал, дето много се напада. Ама аре умира! Ще ми се правиш ли? Ева си пезера! Гледай го е! Ще убия. Ева ми е! Ще пездавите, момче. Ако бях. Точно убия. Него. Не. Извиняй. Не си работа. Не само се залежи синето и също пак мажна. Къвто бас магиосника. Пак.
Fugi no darmelo, fugi. Ah, fatto due! Cosa? Un attimo. Togliamo un po' la tia abbastanza questa nera sta moneta. Ok. Cosa è vero? Ma dai, ma ho fatto fuori da me. Tu che mi scena brava, ma... Diego Campari. Facci? Anche tu le prego succa. Prego succa. Ah, la Brexit Coach. Molto carissimo. E cosa mi fai se tu? Böyle bak. Bayram господа. Это все наиграл все май. И така ошибка, къде е бразата. Наиграл все. Ето е бразата за бочина с отпадъци. И вече имам много модерната браза. И така ще се върна, когато отида до къщата ми. И така там сме тук. Къщата. И ще направя това за вода. И мисля да направя нещо друго, не знам какво. Ако капанче, има ли тук за райци? Ето. Пръсти, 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 пръсти. Добре. Сега се потат на долга. Така. Да не се така. И хора. И сега ще се върна след малко. Да направя капана и нищо. Така хора, готов е капана, ето го. Сега ще видим дали ще правим нещо. Да ви иментарите. Можем да направим едно нещо. Така свърши да. Ето го. Това е за вода. Това е за такива разни боравинки. И така. Защо казвам това? Да потърся малко от тя. Няма ли нищо, бе? И чакай. Чакай, бе. Сложиш нищо са причитам на... Обмислям съм гладен. Ага. Ето. Това е голямо нещо. Ще взем малко сладкичко.
че едно такова нищо няма. Въжи, ако искате да се направите, правите и така. И тук въжи. И кому се прави? Нищо няма. Не знам, сега ще потърся малко такива неща. Добринки да се коса. Коса ще знам, ние сме живели до канибалско село. Коса прави. Като живот. Бебето, тук няма такова храще. И се върда след малко, когато намеря. И така хора ми намерих неща, но you can see me! Убих един канибал. Сега ще му отрежем ръцете и главата, защото за не очак да умра. Но аз съм безсмъртен, той това не го знае. И мислям, и сега да приключвам кепът и бам с кръка. Другия кръг. Това не знам какво правя. Защото пет. От мен да мен ще го изпета на огъня ми. Аре, кой се пали? Кой не се? Дали стане? Почал! Май се пали. Аз направя едно нещо. Нямаш колата. Глава, ръка, глави. Аз само съм правил тези глава бомба, ама ми трябват стотинки. Аре, в принцип трябва да ставаш на колко ли? Хора, няма да става. Ще извършим тази пак трябва. Ще го завършим. Че да ви е това моята брадва? Удерната брадва, като ще ви. Той не иска, но вие пак имам. Аз преди малко там си говоря, уж съм спрял на база, говоря си там на някой. Не знам, че ще спа на пауза. Може после да пуснем другия епизод Vegan мода, да видим как се играе. По-добре ли ще из Vegan мода без канибали. Не, че много виждам тук канибали, ама пак да се го пуснем. Защото все пак, като бях спрял на пауза за канибалското село да търся модерната брадва, беше станало тъмно и аз се прибрах и като заспах някакви канибали дойдаха и не ме убиха, ама. Защото живея до канибалско село и заспах. И всяко, това не е като къщичка му. И тук, това има да го.
тук виж, да ето го това. И това може да се свържи с импулс. Не може да имам идея. И тук ще направим едно такова и тук ще остане и ще го свържим. Сега тук да направим. И това мисля, че ще бъде тук обаче. Това на това. Но яка играе тази хора. Това също е да спомена, че ще снимам на Майнкрафт. Има от много време една нова игра на глас. И може да снимам на нея, така че очаквайте се по мен на глас. На Far Cry не знам дали ще снимам. Но чай да спим пък. Дано ние какво да не бали да не сейфнем, че може да спъл. Не може да спъл. Да не фика не бали отвънка. Имам идея, но сейфвам напред и ще излезна от играта. Single continue изтрито и сега няма да има май. Надано, ама надали. Малко по. Дано тази поредица на хора разви. Кефи. Сега да видим дали да спим. Дали да спиме? Да видим дали да спимешко. Той заспада ми, господа. Сега сейфаме предвидя. Не пречаси. Лахада. Да напием да. Дали си опечем едно много случай. Капана, нищо не хвана. Който говорите, не покачвам. Какво кликна и бразата каренция. Два силни. И добре, коля там. Някой се хвана в код. Кой сте? Това гущера. Не пазак. Това гущера. Мисля? Това да го поставим някъде тук. И така. Това не са да е хора от мене. Дано ви харесал. Абонирайте се за мене и канала ми. И до следващия път.